Здравейте! Аз съм Валентина Шерденкова и съм щастлива, че имам възможността да се включа с това видео в ефира на Folklore TV в вечерието на най-светлия български празник, а именно Великден. Както традицията повелява, с моето семейство боядисваме яйца, ходим на църква, а на трапезата присъстват агне и козунак. Изключително съм благодарна, че в моето семейство се спазват всички традиции и празници. Искам да пожелая на всички зрители на ефира на Folklore TV да бъдат здрави, щастливи, успешни и да съхраняват българските традиции.